Не. Това е майка. Не се възика, виж. Прямо кой ще ми кажа? Брат, аз ще спомня в някакво такива, брат, някакво заведение. Да пием шопа. И аз до там не виждам. Високо. Аз питам по-слабо. Брат, аз знам какво става. Значи аз съм профи просто. О, така. Къде си, Лари, да взема мач? Браво. Те си го изкарали. Лари, скъпи си ползва на просто не да времето ще спрес тук. Ела с нас. Шопът ли ме вика? Миналия път това вида? Не знам какво вика нещо. Е, момче, ще изкръци Алекс. Обичах. Той много има. Нали? Ударно. Не игра. 24-ти се Да пред си да пак. Аз съм оправя, че е 0-0. Топката е там. Вие добре ли? Аз мога да не гледам и снимам. И ти ще видиш. Аз няма да закача. Добре. Ти сляп ли си? Точно да ни дадат мач толкова после на него. Има го. Айде, там. Давай! Добре, защо се хлъзва? Това беше един от извежда малките песове. Ела тук. Ела да. Браво, Дони! Виж го. Ела тук. Ела да си говорим, момче. Ела, че искам да се пърчи, брат. Не знам като излезе това. Виж го, той да се вижда. Аз съм мога да се да не стане. Да, гледам те. Яло почи да запазим сега. Не бе, ние да се пърчим. Това веднага. А ти не даш кажи. Вие пуснахте ли спортния режим? Честно. Спортния режим. Да, за тази така. И сега, когато го спрямо, оцените добра португалската яка. Аз не знам, че съм ти казал, че четвъртък неделя най-много пускам. Брат, това микрофика, това е стара казинарска микрологична подготовка. Когато митъм да работи там, такива митъм
Той е мита, бе. Аз съм профи, бе. Още! Дамо, дамо! Браво, бе, продължи, бе! Айде, гони, Вания! Толкова ще викам, че ще реши. Къде? Брат, да. Ето ви зирата. Не, бе, това е само да. Не семейката, нали? Не се ли вижда? Само на прозората. Е, това натиснахте ли го? Има го, да. Аз не се само писа седнахте. Аз като играха, те играха двамата, бяха на терена, балта аз те си бяха 13 и 15 номер. Не ги бяха. Как свършиш, май пак ще направим. Браво, браво! Zato дори не се бои на групата, да се бои да поддържа. Браво! Браво! Александрова в Косо. 20. Или просто там долу, да, там долу е повече. Той в принцип беше първото беше тъпа на пръст на храната за зарплата. Поне някакъв допир имаше, бе. Добре, кой път да не се спива тия? Кой е това? Тумата, да. Абе, кой да се били? Той пак е и той ръчил без. Май бой, бе. Той се плата с който той пуска вторите гри. Как се казва това? Просто не ходи да направи нещо. Той е имал това, бе. Той се плата с който. Не, бе, той няма лошо, бе. Аз съм взел Нещо остане. Кръка вика, кръка. Някакъв диалект, такъв по... Не види да мрази. Браво! Хайде! Браво! Браво, бе! Пет часа от дева. Браво, браво, браво! Кеве, бе, тараше му до Лондона. Ходихме до Лондон. Лондон? За прочетната
Ками какъв пич, дели? Да не го поставям. Ай, буля тук. Мисля няма. Като се зависи. Ай, буля, говори. Аз тема където е. Да? Да, не се говори така. Ако и стигне, ама... Твързахте си, ебат, защото... Никой няма да подходи, че не, ебат. Няма да се обърне. Ебат, той може да каже, че някакъв брат е. Примерно. Той си помислил, че Малко да напича. знаеш, що викам? Брата са по-врата. Емо! Емо всички заедно като гледат. Виж са, вие гон, просто вече Виж са. Много да не мога. Не, аз съм стопката, като е в мене, добре, ама да тичам, не. стопката. Бате, трябва малко да тичам. Поне друго там, брат, поне да тичам. Аз не мога да Абе, мами ти. Не, наистина. Да, ако има малки, виж, брат. Моля цяло, виж му симката, брат. Това е сериозно, те са ми за хубаво. Вие едно тук не ходите заедно. Аз му имам тази. Да, моля. Да, бе, ние сега го гледаме. Ето, да се тръгна. Кажи, че тюк. Братлет, вчера ти пиша нещо, ти ми пише някакви пръщи. Кажи ми, че идиот. Не, просто да го знаеш, че го забравя. И аз го потвърждавам. Браво, Ради, браво, пас! Вика, Люси му кажи криво. Браво! Айде, чуй си Браво, дай му я! дай му я! Вече много права. Браво! Българска просто ми обвинява, отборна вкара стане може. Браво, Дони! Браво! Аз не запиша си телеграма. Браво, Бобка, дай! Дай, момче! Браво, дай, Димека! Първа, първа, първа! Браво, Акула! Това че съм пачен, съм учил народ. Акули, бе. Как? Браво, чикен. Ами това още по-здраво. Ето кажеш, ето какво пише. Ето какво пише. Брат, ще оздравни груп. Ама ще го проблема, че те ме напатрих, брат. Браво, дай, дай, Това не е една добре, брат. Аз съм гледаше в... Значи бяха на Телвиса и той гледаше един супер пас. Браво! Лакове, не пускам бе, лакове! Браво! Аре, Дони! Какво там пак това знаеш? Като ще върши 17 ще игра чемпионство. Ма нека в локо.
Видя ли бе, Шопе? Айде! Браво бе! Vamos! Bravo tu! Bravo tu, bravo! Донишот много може. Bravo, Lolo! Bravo, Lolo! Нали? И двата мача ще гледа. Ти нали си последовател? Да. После има друг мач. Не. Брат, други си момче ги да приятел. Тук до тебе, брат. Вчера се опита за половин милион. Колко бе? И толкова. Викам Ларе Кесме. Не, не, Мане, той я видях чули, толкова я съм Уиди, кристали. Али си кирдо. Уиди, кристали. Това с глава. Брат, що ли ви касме? Я да. Брат, дай сме на Бамбас, брат. Как знаеш ли си? Бамбас, брат. Али следи бе. Ти ще го видиш, ще го не знам. Още! Али ти е бил щупен. Това беше брата. Абе, защо така го бухна? Тук има кадри и ще се види, че... Да. Сега вече му е време. Той човек ще смиш, че разбира от футбол. Ей, нещастник! Но той е 77 номер, тук бутна. Тук бутна, там бутна. Какво очакваш? Кой си изкара картон? 77 номер ли на картон? Заслужим. Ей, нещастник! Емияр Бръсен. Дони. Този кой отбор си? Мисъл не е отбор. И какво? Скочиха и двама. Витай, скъпаяк! Това е подлагане, бе, нещастник! Някои хора трябва да си пият хапчетата преди да излязат. Треньора им откачи. Обвинява съдията. Картони на... Напрегнаха се, като им вкарахме. Изнервиха се, като им вкарахме и почнаха се да търсят. Още 20 минути. 21-та че. Питаме, бе. Мога да вкарам още. Абсолютно. Май те са опасни. Особено 11. Го пратим да почива. Ето. Трябва. Налага се. Той днеска.
А сега трябва ли ние да псуваме, а? Като хамали. Ето. Е, сега. Ето и някоя жена компетентна се обади. Шна ли, бе? На камерата, да. И после да се гледат. Първа! И пак пляска с ръце. Съдията пак е виновен. Той човек пак пляска с ръце. Съдията е виновен. Топката излезе. Тя отиша там най-вляво, брат. 68. Не бяхме в моят камерен ден. Те ви казваме, на следващия. Да приеме. Ето 16 играй за втория отбор на мъжете. Не, брат, не искам. Ма, това не е го да. Там на кнопка не е къде не са. Сега пак ли съдията беше виновен? Браво. Ама има гащи на 24-ти. Има гащи на 24-ти, а той е 23-ти. А, да. Сега поставим гащи. Това. Обаче ме бяхме скарани точно към съда, който да гледа в някакви ситуации. Тя почва да вика, като слушам. Еле, се съм викал, какво правиш? Гуме, брат. Ама това беше много скромно, не бързо, брат. Хайде, Стоне, взимаш я! Браво! Браво! Не, то само влезе са, брат. Това ще го стрема. Искам да не си бъде да актуалаш. Не, 2012, да. Там някой загрява. Сигурно също. Чико! Ай, Чико! Обърни го! Браво, бе! Хайде! Хайде! Браво, Радко, бе! Наше! Сигурно имаше предвид, че е тяхно от техния чувал.
Браво, Радко! Да. Браво, Пани! Гони! Дай, уче! Дай! Гони! Браво, браво! Гледа, това беше взял. Не знам тренера какво ще се. Хайде! Аз не мога да хвана тази топ. Не им преди хвърчи постоянно до край до край. Сещам сме малко. 30-та му. 40-та. Да бе, аз 30-та какво пак ще го взема. Браво! Обърния! Спокойно, айде момчета, айде Ботев, айде! То моля го снимам. Ще взема паметта или ще ми лагне. Ако я бия дам, ще е гол. Как ли се бе? Си вътре става. Срам го е. Обичам футболиста да гледам. Не, ще играеш, тук всички Той спирал по 13. много го обичам, брат. Той това час спира до една година. Той спирал както аз бях в почва. На първата година. Той тренера беше казал нещо, как да се крие. Не, ще бъде игра някъде алкръжна група. Бата, рамо не е лошо. Има нещо с него, дето... Брат, има нещо с него, дето брат само не се отпуска да игра като... Да, но. То направо ще бие и ще бъде. Едико бях в бота, брат. Ако бие в близкия гол, 100%. Сега тук е по-добре, Дали? Реално мисля, че потенциалът е. Дали? Според моето си мисля, че това не игра добре. Сега, това е по-добре смира. Айде, първо, чуто! Това е за тя вече това... Браво, Ноно! Къмон, фарта, къмон. Браво, бе! Твърде драготно за това. Аз си го исках много скрим. Много ме първи, много ме първи много. Да, бе, 5-15. Също на мачка. Бората мога да има. Бората дали имате, ама това има ли? Или някъде друга, да. Това ще взема. Не, не искам бората. Не, не. Имате ли? Айде, Донка, айде, Донка! Браво, уче! Ай! Чисто му играй топката! Първа, ради топката само гледа. Айде! Това червен! Аре! Влади! Да види. Същата ситуация. Да, ма му даде жълтна. Може да се двигате телефона. Да, и като бъде време, бъде вечерта и седи до Дикова. Брат, причинам, леко ми Това е за едно бата екипа, да кажа там се нещо леко. Защо ми брат, да, пресне.
Микрофоната никога не е леко. Бара, това са на момче да кажа, че живее в паметта. Да. Ти, че не живее. Няма доста Да представяш си с тя ли вече не. Аз ще се зачем. За близко до рода. А за мен, това не е факултета в Кацена? Представяш си, сколько това се свърши работа. Той учител по спорт. Да, по спорта. Как му вика да? Тренери или дисциплина? Не, някой му вика двата ли? Аз винаги си слушам това. Ти викаш, това се научи. Да кажеш, малко не си тива. Брат, не мога да му кажеш отнабора. Ти му кажеш, ще оня там всяко след. Не се върте, не мога да му кажеш. Ти мога да го унижа, ти мога да го унижа. Кой се букал по име? Не, но мога просто да сложа екипировка. Или примаш, някой се върти, защото става. Това е голям изреспект. Аз Добре, бе, знаеш какво се промени? Какво се промени след това? Реално е чуга, ама до някъде. Много се е промени. Мисля се за някъде. Знаеш и ти знаеш, че ти съм в безръбника. Да, това е проблемът, че знам. Да. Или поне си мисля, че знам, поне си мисля, че знам. А той то знаеш как вчера? ето всъщност после това. Да, ти казвам. Да не ви казвам. Колкото гледай, ради. Изкарай я! Изкарай я! Ще го зумна. Ти ли? Най-гадни екипи, брат. Много гадни екипи. Нали? Кила с тях ще даже като бъдбил. Ще ги опана на Защото има ген на Хълк Хоган, бат и... Все пак им почва. Раяр. Дето бата има... Да, братле, братовчет му, брат. Е такова рамо, братле, без да ти да че не си бири. Аз ти не стърбиш от Ето, това само мата. Да, от... Той 5 минути. Малко голямо от това. Он ви кафе и цяло, ние църквено да скеле без това много голямо от това. Вие се хайдерам с нас си да балкона. Браво, бе! Браво, бе! Мола! Искам стане много добре. Не. Дай го! Браво! Дай сам! Червен. Що не спри сега, бе? Нещастник! Дай сигнал, бе! Абе, детето, бе! Изкарайте я! Ей, нещастник! Това там е фал за нас, ама айде. Ей, кукук! Ей, кукувец! Колко пъти спра играти колата, бе, жуба? Ей, войнар! Аре, стегни се малко! Стига му трябва, мога ли ще ме брат? Ей, мърляч! Вече помисли за Фиго, къде гледат там Дай го царят с... Да, с Димко, брат. Те за тренд, като спомня корна работа на Вайналдъм. Детето печели на 7. Да, защо в летно не съм много разен. Не. Ти това беше Доста!
Брат, kako Alex odbješe, brate, što je bilo s GoPro-to. Pa, Alex, ще разум да е така първица, цяло да на камера. Ще да изпусти. И то не нарочно. Защитник ще бие дуспа. Що може да бие дуспа? Последната Ромилка. Нямаш кибен. Гореш сковат. По земя всички сила вдясно. Нисък. Вратара е нисък. Виж, той е застанал по тази страна. Другата е по-свободна като че ли. Всички знаят, че ще вкарат. Ама, пояди. Дарил. Кико, дигайте ги на резултат, ей! Бате. Брат, само това. Добре, някой от тия розовите трябва да направиш някой кринч мувмент. Падна батерията и пуснахме третия гол. Дали сме пони душата. Това... Първо искам да свърши мача, когато изкарам да кажа къде. Къде ли пети? Numero došli, 2 glasa. Starta 0. Искаме това да викам, така остане тук след така се разкочи по много. Искам се разкочи. В това, ако го направи, че мисля, ще го направи. От кого ще го? Нямате обикновено. Вие още не отборно. Ето, Може се събрахте. ето, На вас кой пази? Пацо? аз съм само на плюс. Всичките важни мачове ги изпуснах. Мисля, че кажеш, че си вкарал на най-важните мачове. Не, реално изкарах един важен мач също. Изгоних това. Верно ли? Да. Срещу Марек първия полусезон бата бяхме 1-1 от 88 минута. Бех гледал крил бата. Не знам къде ти го обясня. Браво, Сомчо! Идеален, идеален! Това беше ясно. Най-добрия бенефис, най-добрия бенефис.
Ай, големето. Я не взема тейското. Най-големето. Най-големето. Защо? Господин сега. Защо не го причинявате, моля ви? Колко време има, бе? Вземахте ли варка? Строй сега. Да свири, мати. Кажи му да свири, моля те, бе. Не мога, не мога. Хайде, Дачо! Кико! Бега го да! Ай, връщай се вратата, бе! Това е подиграв. Това да не гава. Брата ли си, бе? Да, брата го си, брат. Брат, да кажеш, той ще вкара школата, бе. Гледай. Той е играл 10 години със сигурно обустовата на вързо. Бата паненка. 100%. Не си бие паненка. Бата, ако бие паненка, той ще... Не си бие паненка. За Тотъм, бата. Той е на Тотъм. Той е на Тотъм. Его е. Паненка. Би паненка. Ема ти големеца, брат. Аре, аз не мога почти. Това е мач, брат. Да. Сега вече ми хареса, брат. Разбирам се, брат. Видях това най-забавното мина. Нагоре нема. Това трябва да чакам, аз трябва да чекам това. Аре, бе, какво е страна? Дай Кико има толкова гола, колкото ти още си. Не, вярно. Аз имам 3. Брате, аз не играя. Знаеш, че 3 пъти повече. Не, 10.